протестираме заради високите цени на винетните стикери. 97 лева е безумие за в момента на този хал, на който сме. На 400-500 лева средна заплата за Благоевград, 97 лева е много висока цена. Според мен винетните стикери трябва да отпаднат. Не може да се плаща толкова много пари. По-добре да сложат цената в акциза на горивата, да включат към горивата така, както е било преди, за да може този, който кара и шофира повече автомобилите, да си плаща по-скъпо. Или да въведат тол такси на магистралите. Минаваш, плащаш, продължаваш. Не може ние, които излизаме 3-4 пъти в годината, да плащаме 97 лева за винетка. Това е безумие. Безумие. А каква е според теб нормалната цена? Трябва да няма винетни стикери. Това е лично мое мнение. Трябва да няма винетни стикери. Да се включват към данъците, да се включат, примерно се включва към цената на петрола. Според нас не е оправдано, тъй като плащаме прекалено много данъци за нашите коли и още един увеличен данък, така да се каже, ни идва в повече. Плюс това нашите пътища не отговарят на тази цена. Да не говорим, че хората в малките населени места, както са нашите близките села тук, също трябва да закупуват винетен стикер, което не е оправдано за пътищата, които ползваме. Какво очаквате? Ами, надяваме се да върнат старите цени на винетните стикери и естествено, както по принцип седмичната винетка от дата до дата, така да важи и годишната винетка от датата на закупуването до същата дата до година. Това е един вид предупредителен протест. Наистина, ако не се вслушат в нашите искания, в нашата гражданска позиция, ще преминем към по-радикални действия в цялата страна, може би и в София.